Коледна магия, портокали и дъх на канела, усмихнати детски очи и много празнично настроение. Празничен декември в град Елин-Пелин. Заповядайте на нашите коледно-новогодишни концерти и базари под надслов. По Коледа се случват чудеса. Пожелаваме си, бебе! На 6 декември, Николден, ще запалим коледните светлини и ще се насладим на изпълненията на Георги Костадинов, Елена Кокорска и Владо Димов. Празничното настроение на 7 декември е с младия талант Емин. На 13 декември ще посрещнем Торино и Пашата, а на 14 ни очаква празничен концерт с Мина и Милена. На 20 декември, наш ден, ще извием празнични хора с Божидар Сладков, а на 21 заедно с Светла Докатева ще се потопим в магията на фолклора. На Рождество посрещаме коледарите и танцуваме с шопският ансамбъл Ради Радев. 28 декември е фолклорната вечер с Иван и Ивана Дякови, а кулминацията е в новогодишната нощ, когато заедно ще посрещнем 2025 година с Мария и Магдалена Пилатови. Докоснете се до коледната магия в град Елин-Пелин и нека заедно сътворим чудеса!